Здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще играем Dream League Soccer 2016 година. Аз съм Краси, долна черта КД Pro този път. И сега ще играем срещу Челси. Никак не ми харесва това, но какъвто ни е късмета сега. Аз надявам да имам някакъв късмет, защото този отбор не е за подценяване и то изобщо. Добре, Уилиан Барзака. Добре, Молт. Дали ще подаде за Мур? Добре, Мур има засада. Може да е красиво това, но за съжаление само да изместя това. За съжаление не се получи това, което исках. Добре, така. О, как намери Молт само. И Молт губи топката. Но за съжаление... О, за най-голяма радост сега. Пас. И... Не можахме. Нищо. Само съм отървал топката, като гледам. Не. Така. Браво. Добре. Дали Мур ще центрира тази топка? Подходя. О, Уелбек не можа да завърши удара, който очаквахме. С най-голяма радост. Добре. Диего Коста. Сега е с топката. Дали ще успее да... Подава към Фабрегас. Добре. И Фабрегас пропусна, което е доста странно. Което на мен лично много ми хареса. Добре. О, не! Защо? Оскар ми вкара гол. Време е и аз да вкарам на Оскар отбора гол. Не. Няма как да ми вкараш, приятел. Няма как да ми вкара. Тук Жозе Мауриньо съм мисля някакъв интересен, но не се получава. Добре. И това беше най-грешният пас, който съм давал някога. Добре, Джеймс Варди можеше да направи нещо красиво, но не го направи. Защото не може да играе. Сигурно си не мога да се оплаквам от Джеймс Варди. Все пак втори нападател. Давай. Можеше да стане нещо много хубаво. Как ме спън? Не ми върви явно. Добре, Боби Мур. И то беше засада. Ясно, че нещо лошо се случи до там. Браво. Не. Моля ти се. Не. Добре. Сега просто трябва да тичаме. Може би някой да ще стигнем? Добре, разбира се. Throw in. Как можеше това да бъде опуснат изобщо? Много ми беше чудно. Иванович обаче беше излязал, мисля. Добре, тук е ясно, че има засада. Yes! Вкарахме гол! 70-та минута! Yes! Еден назад излиза, което ми харесва някъде. Не. Няма да стане. Не! Само ако ми... Не! Трябва да ги бием. Няма да им се оставят. Ще ги бием. Не, няма да ме вкараш. Не, ще ме вкара. Дано лонгбола помогне. Дали Джеймс Варди ще стигне топката първи? Не точно, но успя. Добре, сега трябва да я върнем. Сега възможност.
Не! Как мога да пропусна? Сега трябва да я вкарам тая. Вкарай, моля се. Не! Как е възможно? Трябва. Ще го направя. Давай. Не, няма да го направя. Какви са тия такове? Благодаря, мога да кажа. Yes! Върви ли? Ще успеем. Сигурно е. Добре, продължаваме. Очаквах да бия Челси, но никога не мога да ги подценявам, защото те са нещо много добро. Особено с Куртуа на врата. Това ще ми попречи много. Следна мапа. Ще би. Да, знам. Видях ли кой ще би. Да, беше ясно. Добре. Може би? Фалкао ли? О, да, верно, че ще видим Челси. Как ме излъга. Фалкао. Давай. Нищо. 105-та минута ли? Защото това първо половина екстра тайма. Леле, аз съм само 15 секунди. Добре. Няма да я вкарат. Няма да я вкарат. Да си знаят просто. Аз съм най-добрия. Така. Аре, дай. Не, това беше много близко. Много близко беше. Не. Сега ако я вкарам, това печеля. Спечеля! Yes! Ще спечеля! И отивам на финал. Не, това е шега с мен. Добре, няма да имам втора възможност. Но отиваме на финалите. Поне така си мисля. Да, отиваме на финалите. Yes! Вау! Добре. Не, ще игра срещу Реал Мадрид. А знаете, Кристиано Роналдо е там. Добре, мисля това да е всичко от този епизод. Развихме се твърде много. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк, абонирайте се нещо от този род. И понеже ми е малко затруднено, когато пиша, може ли да ви кажа сега какво да правите, за да може да не отивате отдолу? Така, първото нещо, което искам да ви кажа е да знаете, аз така, как да го кажа, ще ви обясня всяко едно нещо, което ви е нужно да разберете. Така, абонирайте се, харесайте или коментирайте, ако ви е харесал клипа. Пък по-нататък вече вие си избирате. Моля ви се, абонирайте се, коментирайте или харесайте, защото са ми нужни тези. И това мисля да е за епизод и до скоро.